заповядайте пак. Не е случайно, че сте при нас. В този хотел животът е друг и вие ще сте други, щом влезете тук. Добре дошли, заповядайте пак. Не е случайно, че сте при нас. В този хотел животът е друг и вие ще сте други, щом влезете тук. Гойко, лягай, москича, че на този цимент ще ме изпие влак. Студончо, ще ме прощаваш. Обаче е този москвич. От 20 години е потентен, така. Ти не знам сега, що сега реши, че ще тръгне. Москвича е като жената. Моята от 20 години чакам да си тръгне и още не съм изгубил надежда. Чичелончо, къде ще тръгва леденцето? Студончо, този москвич е глобално развален. Честно ти казвам. Сега ще правим тук цигански работи. Ще ми трябва... Какво? Клещи тя. Откъде ги взема? Аз ще дам клещите. Добре. Ау, бе! Вей децата и се останаха си рак за винаги. Майко! Добър ден! Заповядайте, добре дошли. Какво приятно хотелче. Дончо! Дончо, гостите, бе! Очаквахме за 9 и 10 подранили сте. С нощния влак ли дойдох? Навярно ще се позабавляваме тук. Как се позабавлявам, моля си, детето, жената? Елате да ми покажа стаята, да взема багажа. Ама внимавайте! Кръста ще ви се обади. Ама се обадите, не се обажда. Те се обади! Чичо Дончо! Чичо Дончо! Гости! Гости! Виж какво първо ще направи? Гази гостинката. Добре, отивам при бата Гойко. В гаража. От тук, бе! Дончо, внимай с кръста, чу жената какво каза. Ало, мамо? Знаеш какво стана? А? На Дончо няма да му стане никога. Абе, в хотела дойде она гадателката от кабелната. Как и беше името, бе, мамо? Тъмносвета, да. Тя сега ще ми каже всичко. Ами ако каже за кмета... Абе, ето тук съм. Има ли някой, бе? Умрях за винаги. Бате Гойко! Къде си, бе? Бате Гойко! Знаеш, че в хотела дойде една дама от шоу-бизнеса. Дженифър Лопес ли, бе? Гати етническия късмет. Да ми дойде на крака Дженифър Лопес. Я да съм се заклещил феноменално. Славчо, сигурно ти е много хубаво така си се заклещил. Защото виж сега, ние с Чичо, като си ходихме един път и видяхме едни заклещени кучета. И Чичо каза, че е много хубаво. Славчо! Къде ще? Москвича падна, ти казвам. Как ще е паднал? Къде ще? Заклещил съм се феноменално, ти казвам, я.
Ти какво даваш за тях, бе? Много нарича тия твоите чорапи, бе! Те не са моите, бе. Те са на брат ми. Ще ма скъсаш, бе. Тя е губето така вика. Дигни я на крика. Кой е губето ли, бе? Не, бе, колата. Добър ден. Да не ви прекъсвам сеанса? Не! Правя си инхалации. Имам хрен. Да питам, може ли да правите магия за любов? Любовта е болест. Аз мога да лекувам тая болест. Аз знам, че е болест, взимах си антибиотици. Обаче този човек, в който съм влюбена, е много красив, с едни такива голями уши, с едни такива голями зъби и много срамежлив и въобще не се интересува от мене. Само се пита къде е батко. Ще го омагьосам! С какво? Трябва да ми донесеш 7 пера от червен петел. Също така връзка чесън. 3 косама от главата на любимия. 1 бутилка оцет и чиста кърпа. Хавлия. За какво е тази чиста кърпа? Ма как за какво бе? Ми тая е мръсна в банята. То крик е чуждестрански. От Америка. Батко го донесе. Аз си ударих си пръста. Ахи! Какво се разкръщал, бе? Ето си! Аз как си ударих пръста, бе? Коста са развикали, бе? Здравка ще пометни от вас. Коя здравка, Чичо Дончо? Заложил съм 2 свине майки. Браво, нека има. Чичо Дончо, ето са се заклещили. Глей, не мога го измъкна. Така ли? Я да помисля малко. Мисли? Гойко, да ми се обадиш, може като измъкнем да ти подаря ни чорапи. Абе, тук долу има жив човек, бе, не валева срам, бе. Аспирирам да вдигнете той Бентли, бе, хора, бе. Ей, то ще потроши москвичи. Славчо, кажи, да не се напънем. Не мога, ще ти тази слушай в тази работа. За друго ти говоря. Да вдигнем москича, ела. Чичо Дончо, къде остава тази кофа? Наври си, ел. Чичо Дончо! Абе, не е малко срамна тая работа. Бе! Тая вещ се пусна. Какво, Чичо Дончо? Тичаш за космодиска, Кръса се обади. Чичо Дончо! Как да мине, бе? Чичо Дончо! Къде е космодиска? В нощното шкафче. Левицата да ти го даде бързо. Къде е левицата? В нощното шкафче. Кажи, това бълмачко на деме вече 1 седмица не е отец. Супа топчета. Не, супа топка. Кажи, къде са топчетата? Нещо да ям, нещо. Чичо Дончо. Дончо, на тебе няма да ти сипвам супа, че ще се удавиш. Чичо Дончо, ти така както си застанал, мога да ядеш от тук само много тънки палачинки. Виж, Чичо Дончо прилича на папата. На тебе, мамата. Аз си казвам, Чичо Дончо, стига, бе! Дай да го подикнем колата, да хапне нещо. Някой чука някой. Аз съм Чичо Дончо. Дай, мини от тука. Дръсва, Чичо Дончо. Дончаки! Аз се отървил, бе! Чичо Дончо изгубил чувствителност. Чичо Дончо! Сега вече можеш и да ядеш и по-дебели палачинки. Благодаря. Повече не искам да ям. Благодаря, не съм гладен. Ще се минеш!
Аз вече минах. Минал си се. Знаеш ли какви? Това са батончета е направила Леля Цеца. С такива комбали. За десерт има и ушав. С сливки. Какво има за обяд? Гаси гадателката, нали всичко познава? Час гадае съм нощем. До вечера, когато удари 12-тия час, ще седнем всички около масата и аз ще разгадая всичките ви тайни.